Детска книжка с послание. Зад кориците на ти, мое сбъднато желание, малки и големи ще открият магията на истинската любов и семейните връзки. Книгата със своите красиви илюстрации насочва вниманието към темата за осиновените деца и емоционалната интелигентност. При нас в студиото е авторът на книгата Биляна Полийска, която ще ни разкаже повече за този проект. Здравейте, много ни е драго, че сте при нас. Здравейте, благодаря за поканата. Разкажете ни как дойде идеята за тази книжка «Ти, мое сбъднато желание». Ами да започнем от там, че аз съм майка на три деца, също съм и учител в своята школа и работя ежедневно с деца, които са с различни проблеми, не само са специални. Тези деца трогват доста често с техните истории и специално се трогнах от една история на едно детенце, което след разговор с неговата майка аз буквално плаках. Прибрах се от дома, плаках дълго, седнах, писах. Моя прекрасен съпруг се занимаваше с нашите три деца, докато аз не излях на хартия всичко това, което чувствах. И защо бяхте толкова емоционална? Какво толкова ви разказаха? Ами, разказаха ми историята на детето, което всъщност беше осиновено, т.е. то е осиновено. И майката ми разказа по много красив начин историята, нали, на тяхното семейство. И просто толкова много се трогнах. Детето имаше въпроси дори пред мен. Много ми е интересно, това не е ли една тема, която не е като че ли за деца. Не сме свикнали да е в детска книжка и да говорим за осиновяване. Точно вие успявате така. И с илюстрациите, с зайчетата. И защо зайчета? Ами това е наистина една тема табу. Една тема, която доста хора се притесняват в обществото ни да говорят за нея, защото аз стъпиш накриво, а нещо лошо ще се случи. Не може да се каже на едно осиновено дете, че е осиновено наистина. И това е наистина една притеснителна тема за повечето осиновители. Но има хора, които желаят да кажат на своите деца и все повече са смелчагите, ако може така да ги наречем, които е хубаво да споменават, че децата са им осиновени. Защо? Защото колкото по-рано знаят децата, толкова по-добре, толкова по-леко го приемат. А какво значи по-утрано? Кога е най-добре да разговаряме с детето и да му признаем, да му кажем, т.е. кога то най-осъзнато ще разбере всъщност, че това не са неговите истински мама и тате? Колкото по-рано, толкова по-добре, бих казала аз. Най-малки може, най-малки, 2,5-3, мисля, че е прекрасна възраст да кажеш на детето, знаеш ли, аз не съм твоята истинска мама, но аз те обичам толкова много, че няма такава любов на света. Толкова много те обичам. Това мисля, че трябва да се даде акцент на обичта, за да го почувства детето, да не се почувства както чух различно. От... Различно. И втора ръка. Това, което чух от друго дете осиновено, аз се чувствам втора ръка, защото са ми казали на голяма възраст, че съм осиновено. Това не трябва да се случи в никакъв случай. Детето трябва да разбере колкото по-рано, толкова по-добре и най-важното. Да почувства любовта на своя родител. В книгата пишете и по-точно майката Зайка казва, че семейството се създава не само от кръвни връзки, но и с сърце. Точно това ли така. Е посланието и защо избрахте този подход? Майката Зайк казва на детенцето, ти си моето сбъднато желание. Ами смятам, че всички от нас имат сбъднати желания. А е Зайка, защото така най-леко се казва на децата чрез животни, се казва най-често истините. Както има и други истории, нали, виждаме други книжки с животни, Франклин и така нататък, които дават поуки, които дават житейски опит. Така че е хубаво чрез животинки децата да се припознават и да виждат всъщност любовта, която може да извира от майчиното сърце. Споменахме вече за това колко е важно децата от много малки да разберат, че са осиновени, но колко трудно е на родителите да признаят това нещо, да започнат да говорят за него, защото пък тяхната роля е изключително важна. Така тук. Е. Тоест, те трябва да поднесат тази новина на децата по възможно най-щадяща за тях начин. Така е. Изключително смело е решението на родителите, които приемат
такава крачка да говорят с децата си, но е от изключителна важност да се говори не само от осиновителите, а от всички родители, че изобщо съществуват осиновени и осиновители. Защо? Защото по този начин се развива емоционалната интелигентност при децата и това са изключително важни умения, да можеш да почувстваш емпатия към едно такова дете, дори съученик да ти е в училище и по този начин ти също се развиваш емоционално, ставаш по-емпатичен, по-добър, по-съпричастен към болката и към съдбата на другия човек. И това става нормално. В едно общество, което всичко е вече ненормално, за мен е важно за тази тема да се говори. Споменахте емоционалната интелигентност. Колко важна е тя, тази връзка и комуникацията, родител с дете. Вие сте и учител, учителя с детето, да могат децата да споделят. Споделят ли децата или крият и това са проблемите? Забелязвам, че все по-малко мои ученици споделят със своите родители. Аз изключително много насърчавам децата и моите лични деца и моите ученици да споделят. Няма по-красиво, но няма и по-полезно нещо да споделиш с родителя, но изключително важно е и родителите да са разбиращи. Защото когато детето сподели, а родителя не е разбиращ, там вече се получава едно неразбиране, детето се отдалечава от родителя, не желая вече да споделя и се получава... Какво може да се направи обаче тези деца, които са осиновени, да не бъдат отхвърляни или да се подиграват техните връстници на точно на това, че са осиновени? Вие като учител, каква е ролята и на учителите в този процес? Така че ако децата разберат, че става дума за осиновено, друго техен съученик, да не реагират така строго към него и да не го съдят? Според мен... Все повече в обществото ни трябва да се говори за тази тема, че осиновяването е нещо нормално. Както нормално е мама да е бременна и да има братче или сестриче, които идват по нормален начин на бял свят, така е нормално и осиновяването на едно дете, което се присъединява към едно семейство. Така смятам, че учители и психолози в училищата трябва да могат да говорят нормално с децата, че това е един нормален и естествен процес. И смятам, че и родителите трябва да го възприемат така и да говорят със своите деца. Имали ли сте такива случаи във вашата практика? Какво правите тогава? Как подхождате? Спирам урока и говоря. Спирам урока и говоря, колкото и нестандартно да звучи. За да може всички да разберат каква е ситуацията, за да се изясни на другите деца? Точно така. Спирам и говоря и след това имам среща с родителя на вратата и казвам, знаете ли какво? Днес урок нямаше. Знаете ли какво? Не искам да ми заплащате този урок, защото ние сме частна школа въпреки всичко. Но аз искам вкъщи да поговорите по тази и тази тема. И не е само темата за осиновяване, която съм засягала. Много теми засягам, както тормоза в училище, както изоставяне. Ето, имахме и такъв случай. Изоставяне на баща, нали, изоставил семейството си. Така че много обществени теми. И кога успявате? Преподавате, имате три деца, казахме. Да. И сте създали тази детска книжка, но не казахме, че и илюстрациите са ваши, и текста е ваш. Да. Как успявате и кога имате време с, пак казвам, три деца и работа? Няма да крия, не спя. Приоритизиране, така да кажем. Имате кауза и мисия все пак. Смятам, че тази книга, колкото и нестандартно да звучи, е моя кауза. Смятам, че тази тема трябва да достигне до повече хора, защото нещата трябва да се променят. И всичко започва от семейството, след това от училището и след това от обществото. Всичко бавно, бавно. Аз чух наскоро, една птичка пролет не прави. Да, така е, но все пак тя е там. Тя е там и лети и не е съгласна с цялото мнение на обществото. Да, една птичка пролет не прави, така е, но може да промени нещата. Дори малко пак е промяна. Като казвате, че тази книжка е ваша кауза, тази кауза ще продължи ли? Тоест, ще има ли продължение? Ще има, да.
Написах... Какво сте замислили? Да. Написах вече пак през нощите. И... Тогава ви връхлита вдъхновението, ами, изглежда. Ами да ви кажа, като е спокойно и тихо вкъщи, децата вече спят. Хубаво, че има и такъв момент все пак, нали? Да, мога и да рисувам. Нали, това не, че съм професионалист, това е мое хоби, обичам да рисувам. Тогава мога и да пиша, мога да се вдъхновя, да си отпусна душата и да си излея всичко. Каква тема избрахте за другата книга? Другата книга е за едно момиченце, на която майката е починала. И няма да крия, писах и за едно момченце, както споменах, където бащата е напуснал семейството и изпитва гняв, болка, страдание, всякакви емоции. А това е трета история, така ли да разбирам? Това е още една история, която... Предстои да излезе. Предстои. Ще видим кога, защото предстои илюстроване. Да видим аз ли ще илюстровам или някой друг. Още не сме го решили. Финално с едно изречение ни кажете защо го правите и защо все такива важни и сериозни теми. Осиновяване, деца с един родител и деца с тежка съдба и пак детски книжки. Защо? Това са теми табу. Ако някой не говори за тях, те ще продължат да са табу в обществото. Трябва да се говори за тях, за да спрат да са табу. Това всъщност е най-важното, а ние ви очакваме със следващите книжки отново при нас тук в студиото, да ни разкажете и за тях. Благодарим ви за това, гостуване. Много ви благодаря.